Черноморец започна сезона с победа срещу Черно море и завърши с авторитетни 3 точки срещу ЦСКА, като финишира на престижното 5-то място в крайното класиране на А група. По твърде ефектен и екстравагантен начин за последният му матч в професионалният футбол на терена бе доведен с сребристо-бял Линкълн капитана Пламен Крумов. Домакините се здобиха с желаното предимство само след 8 минути игра. Ектор Гонзалес изведе Адриан Фернандес по диагонала срещу Здравко Чавдаров и нападателя насочи топката в долния десен ъгъл за 1-0. Усилията на армейците да върнат интригата бяха свързани с активността на Спас Делев и Дормушали Саид Ходжа в нападение, но ударите им бяха парирани от Стоян Колев. Второто полувреме започна по същият сценарий. Орлин Старокин изпусна златна възможност да удвои в 49-та минута от малкото вратарско поле, но това направи 3 по-късно Ектор Гонзалес, а главният виновник за второто попадение бе капитана Пламен Крумов, който центрира по конец към венесуелския халф. В 62-та минута Крумов напусна подборните аплодисменти на 18 000 на стадион Лазур и предаде фланелката с номер 25 на своя племенник Крум Стоянов, който се подвизава в сателита Черноморец Поморие. С приближаването на края на двобоя, головете възможности намаляха, а младока Владимир Бахаров бе най-близо до почетно попадение за червените. Той насочи топката под напрешната града, избита от Стоян Колев. Юношата на ЦСКА Мартин Тошев пък на 2 пъти имаше възможност да направи класически резултата, но това не му позволи Здравко Чавдаров. В крайна сметка Черноморец ЦСКА 2-0. Освен радостните фенове на акулите, далеч по-щастлива си тръгна от стадион Лазур младата дама Диана Тончева, спечелила от томболата лек автомобил Форд К.